Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е Стар Порос, до мен е топ певеца на България, Меди, здрасти! Здравей, Боби, как си? Много съм добре, ти как си? Супер, малко така се поразвижихме, което е добре за нас, а пък и паралелно с това, така всички направихме една добра кауза днес, надявам се да сме подпомогнали наистина. Как се чувстваш сега след като мина пандемията и вече можеш спокойно да я правиш по 50 участия на месец? Чак 50 е малко невъзможно. Добре се чувствам. Аз се шегувам, но ти си един от хората, които имат, може би, буквално най-много участия в България. Това е абсолютно не е преувеличено, наистина. Ами, благодаря ти, Боби. Добре се чувствам, наистина. Аз не се оплаквам. Напротив, пожелавам на всички живота да върви нормално. Дай Боже да ни повтаря тази пандемия, защото наистина надявам се да има все по-малко случаи и всичко да е наред. Каква ти е формулата за успех, за да правиш всяка песен да е хит? Квото и да влезеш, все си е хит. Влизаш в куршум, хит, влизаш в друго, хит. Нямаш слабо просто. Благодаря ти, Боби, отново. Формулата е много бачкане, това е истината, наистина. Изпипване на всеки един детайл. Като започнеш от музика, текст, всичко трябва да е изпипано и няма как да не остане незабелязано това нещо. И финално, ти съвсем сам си направи пътя, нали така, от кръчмите, дето се казва, до голямата сцена. Така е, да. Имаш ли момент, в който да се откажеш? Запознат си. Ами да, имало е моменти, в които, нали съм си казал, е много трудно, защото когато си сам е, наистина, повярвам и трудно е, когато нямаш, особено в началото, фирма зад гърба си, всичко е много трудно. За всяко едно нещо е супер трудно, когато си сам. Ама сега пък сам си взимаш парите в джоба, което е най-сладкото.